продължаваме напред. Долу има ръкичка, не знам дали се чува. Покрай нея е възможно да има много пачи крак, ама не знам дали искам да слизам. Повече ми се търсят манатарки, да бъдем честни. Също така е много хубаво, като ходите за гъби. Ето ги. Аз си казвам, винаги до реката е пълно с пачи крак. Ето го. Само това ще го взема обаче, защото е бебенце. Та тръгна да казвам, че оха, тук вече по-добре не мога да си кажа това, което си мисля от това пачи крак. Исках да ви кажа, че е хубаво, когато ходите за гъби и минете от някъде на връщане, защото все пак ще се върнете да се приберете. Не минавайте по същата пътека или от същото място, където сте минали на идване, защото така ще пропуснете може би много други гъби. Тук има един пачи крак, малък. Тук има три малки. Няма да ги взем, ще остава да растат. Тия дни като се върна, ще си ги набера, ако не са ги взели. Уха, сега ще ви покажа едно дърво, което е нападнато от гъби. Ето го пъна. По този начин гъбите изяждат дървото и то се превръща в почва. Така. Скачиме малко по-нагоре. От тук вече виждам един пачи крак. Този път съм сигурен, защото цвета му не може да се обърка с друго в гората. Толкова ярко жълте. Ето ги. Те са 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бебета. Няма да ги взем. Търсиме големи, хубави гъби. Тия малките ще ги чакаме. Един-два дни пачи крак, то същия ще е огромен. Тук видях обаче малко по-големи екземпляри. Ето ги. Ти ще ги вземе. Има още. И още. И още един. Къде сте, бе, манатарки? Аз за вас съм дошъл. Вече бая катеране. Еха! От тук виждам две манатарки. Сега ще видим дали ги бива. Ето първата. Тя е доста изядена. Ето вижте. Тия не ги събираме. Има йохлюв даже тук. Така че оставяме да си яде. Ето тук тая е по-голяма, обаче като гледам и тя е доста нападната. Да. Тя е пръсната вече. Ето, направяме цели дупки. Оставаме и нея. Ще се появат и нашите гъбки. Не знам дали се вижда, тук гората става малко по-гъста и
дървото, което е тук, е бук. Ето го листото на бука. Няма ли се вижда? Това са млади букчета. Ето ги, тънки. И ще ни огромни стават, големи, дебели. Да, ще видим тук. В принцип тук съм намирал доста. Мала тарки има. Може и да има рано. Все още те... Тук съм забелязал, че излизат малко по-късно. О, пак ще трябва да се катерим малко. Има някакви видове други гъбки. Охо, тая е много красива. Открихме, бе. Брутална. Уй, твърда. Тук ще има видео. Даже и снимка ще направим. Та е брутална. С дебело пънче обаче. Направо са го пръснали. Направо са стреляли през него. Пах ти охлювите. Еми, ще вземе. Какво е това? Фух.